Да, бе. Сега ти правя видео малко. Я, айде играй. Аз покажи как говорят куклите там, бебити. Пъти. Айде ти. Я пей, мамо, пей на бати. Кристияне, остави на бебето, бе, Кристияне. Айде, мамо, покажи. Кристияне, остави на бебето, остави. Яшка всичко фърля то. Чакай, че не мога да ги кача сега пак. Защо фърляш, бе? Това моя си го донесох. Тук да се пръскам малко. Пръсни се, дема, той не е обикновен такъв. То пише там от 70 и колко са. Ние ги взимаме на оферта. Чакай, бе, Кристияне, бе! Взимаме два пакета за 28 евро. Абе, седи мирно, бе, не фърли така, бе! За 30 лева, да. Остави, Соня, остави. 30 лева как дам за памперс? Ние горе-долу, виж, аз 28 да ти стоиш в евро. Аз не мога да изкарам един месец. Ние изкарваме. Верно? Смисъл такъв, аз има повече бройки. Към 100 няколко и изкарвам доста. Ама тия, като ги взимам, пише 12 часа. Може да такова. Много време, разбираш, аз не ги сменям през 2-3 часа. През 3 часа. Той изкарва много. Не така, бе, Кристияне, бе. Я цункай, Соня, я дай. Кристияне, цункай, Соня, дай. Виж, ще се качи на нея, гледай. Цункай ги. Таню, внимай. Таню, моля ти се, върви. Не! Що правиш така, бе? Цункай ги. Цункай ги. Мале, внимай. Аз съм мама, ма ти що ми викаш како, ма? Тя се обърка. Како да ги ям? Мама. Ма ти забравяш ли? Мам, къде, мам? Не лъзи, че няма килим, не лъзи. Чакай, те къде отидоха? Да бутат това колата, аз забравих. Айде, колата? Айде.